Кога трябва да посетим гинеколог в тинейджърска възраст? На практика няма конкретно правило, като можем да дадем следния съвет. Посещението при гинеколог може да бъде още с появата на вторичните полови белези, подпомагайки родителите и дамата, която навлиза в специфичен период от своя живот, да получи информация за това, което я очаква. Посещението при гинеколог може да бъде отложено и с първия менструален цикъл, за да бъде обяснено на дамата за хигиена на менструацията, за хигиена на половия живот, както и каква е нормалността на менструацията, особено през първите 2 години. В 20% от младите момичета през първите 2 години менструацията може да бъде нередовна. Тя да настъпва на нерегулярни интервали, тъй като в по-голяма честота през тези 2 години менструалните цикли са ановулаторни. Това нарушава вътрешната координация поради незрелостта, всъщност на уста, хипоталамус, хипофиза, яйчници. Гинекологичният преглед при младото момиче носи същата информативна стойност и има същата нужда, така както стоматологичния преглед. На практика, в зависимост от спецификите на възрастта, си имаме подход как трябва да изпълним прегледа и всъщност кое ни е позволено да направим, т.е. прегледа си протича абсолютно нормално. Какво представлява репродуктивната система и всъщност как по-точно подготвяме пациентката за преглед на база на това, което трябва да снемем като информация? Женската репродуктивна система си има външни и вътрешни гениталии. Външните гениталии са тези, които са ни достъпни за оглед, които включват големи срамни устни, малки срамни устни. При разтварянето на срамните устни си имаме уретра и влагалище. Уретрата всъщност се намира, т.е. това е по-горното отвърстие над влагалището, което води до пикочния мехур, а влагалището е отвърстието по-отдолу, което води към вече вътрешните гениталии, които включват маточна шийка, матка и разположените към нея така наречените аднекси. Или това са маточни тръби, или както използваме в училище терминът яйцепроводи, плюс и яйчници, който е основният ендокринологичен орган на половата система. Яйчниците са тези, които произвеждат яйцеклетка и ежемесечно освобождават яйцеклетка в процеса на овулация. Регулират менструалния цикъл чрез производство на основните хормони естроген и прогестерон. Външните полови органи са тези, които са достъпни за оглед, както обяснихме, и тези, от които вземаме изследвания, като приканваме младата дама да заеме така нареченото гинекологично положение. Използваме гинекологичен стол, като гинекологичното положение е така нареченото литотумично, т.е. жената е легнала по гръб. Има специални места, където са пригодени на гинекологичния стол за поставяне на краката. Задължително пациента се покрива с цел да предразположи прегледа и се започва с оглед и вземане на нужните микробиологични изследвания и цитонамаска. Относно изследванията в хода на гинекологичния преглед е добре да разграничим няколко основни момента. Първо, тогава, когато ще се извърши преглед с цел взимане на микробиология или цитонамаска, оглед на влагалище и маточна шийка, ние разполагаме с инструмент или така наречения спекулум, като в зависимост от мястото, където работим, на някои от местата се използва така наречения еднократен стерилен спекулум, който има тази форма, с цел да се постави във влагалището, да се разтвори и да позволи оглед и вземане на нужните изследвания. В някои от центровете се работи с спекулуми, които са железни, които се стерилизират и са за многократна употреба. Добре е да разграничим какво е микробиология и какво е цитонамаска. Микробиологията е вземане на секрет от влагалището с цел търсене на инфекция, което може да бъде с профилактична цел, може да бъде и при наличие на оплаквания, които са зачервяване, парене, сърбеж, секреция, променен цвят на влагалищното съдържимо и всякакъв вид дискомфорт, както и тазов дискомфорт. Разполагаме с 3 основни момента. Може да вземем секрет с среда за микробиологично изследване. Това преценява лекаря в хода на изследването, в зависимост от това къде и как ще се изпраща за изследване. Можем да вземем вагинален секрет и с така наречения сух тампон, който се използва и от други специалисти. Сух тампон може да се използва дори за уши, нос, гърло секрет. Като имаме и така наречения тампон за цервикален секрет, който е с много по-малък размер. Целта е за вземане на
секрет от канала на маточната шийка, тъй като във влагалището и в маточната шийка има вариант за различен вид бактерии, които могат да бъдат изолирани. Цитонамаската, това е изследване, което използваме с цел превенция и профилактика на рак на маточната шийка. Това е изследване, което в зависимост от различните европейски и американски асоциации и гайдлайни, които имаме, най-долната граница или най-долната възраст, в която трябва да започне изследването на цитонамаска е 21 годишна възраст. В зависимост, разбира се, от конкретния случай може и по-рано да се вземе. Между 21 и 29 годишна възраст може това изследване да се повтаря на всеки 3 години, ако всичко е наред с резултата, като това е така нареченото цитологично изследване. Това означава цито или вземаме клетки. Става чрез намазване или вземане на материал с четки. Конвенционалната цитонамаска е всъщност вземане отделно на материал от така нареченото порцио на маточната шийка, или това е от външната част на маточната шийка. Вземането става чрез докосване и изтъркване на самата шпатулка, след което веднага се нанася на предметно стъкло и се оставя да изсъхне. Вторият материал се взема от канала на маточната шийка с цел, тъй като рака на маточната шийка и предраковите изменения могат да се развият както във външната част на шийката или порцио, където разполагаме с различен вид епител, така и в канала на маточната шийка, където епител е цилиндричен. Отново поставяме в каналчето, леко развъртаме, издърпваме и отново се намазва върху стъкло. Като шпатулките и четките се изхвърлят. Те са за еднократна употреба. Изсъхналият материал се номерира, окомплектова и се изпраща за изследване. Течно базираната цитонамаска, за разлика от конвенционалната, си има само една четка и си има така наречения алкохолен разтвор. Те са специално създадени, за да се вземат последният начин. Тази четка едновременно попада в канала на шийката и едновременно взема материал от порциото, отново чрез поставяне, развъртане, след което асистента, който помага на лекаря, който извършва изследването, отваря контейнерчето, четката се поставя в контейнерчето, в зависимост от това как фабрично е изработен. Понякога четката се оставя вътре и така се изпраща към лабораторията, понякога се оставя 1 минута и се окомплектова. Разликата между двата вида цитонамаска е, че при течно базираната цитонамаска алкохолният разтвор помага за допълнително изолиране на клетките от маточната шийка, където слуз, бактериални инфекции или дискретно кървене всъщност не оказват влияние върху интерпретацията на резултата. В допълнение, с една и съща проба може да се помоли лабораторията за така нареченото HPV тестуване, т.е. в допълнение се прави изолация на HPV вирус и изследване дали е положителен или негативен резултат, което помага на лекаря за интерпретация след това. Съветът ми към младите момичета е да се започне от най-ранна възраст посещение при специалист по акушерство и гинекология, за да се изгради доверие, за да се извършва отрано превенция и профилактика на заболяванията, за да може младата дама да придобие висока култура за личното си здраве и хигиена. Не е задължително посещението при гинеколог да е обвързано с преглед, дори може да протече като непринуден разговор, така че моят съвет е: не отлагайте.